Властелините на небето, орлите имат здрава връзка с земята, също като хората. Тя им дава дом и храна, но човешката дейност все повече променя средата и поставя величествените птици пред изпитания да намират места за гнездене и да изхранват себе си и малките си. Днес като че ли сме забравили за ключовата роля на орлите в природата. Те естествено регулират числеността на много гризачи, като по този начин помагат на земеделците да отглеждат реколтата си по природосъобразен начин. Малкият креслив орел гнезди в гори, но ловува в открити територии, обработваеми земи, пасища, ливади. Храната му е разнообразна, най-често дребни бозайници, но също и влечуги, насекоми, дребни птици и жаби. Повече от 10 години проучвахме хранителната диета на малки креслив орел и основна част от тях са поливките, и по-скоро два вида поливки, които се срещат в югоизточна България. Вид, който се среща само там у нас, така наречената хартингова поливка и източноевропейска поливка, които съставят почти 40% от диетата на малки креслив орел. Следващата позиция в храната на малки креслив орел заемат змиите, и то доста често в неговата диета. След тях са тералежи, белогради тералеж и белозълото сляпо куче, които съставят 1/3 от неговата диета. Индивидуалната територия на всяка двойка обхваща мозайка от разнообразни местообитания. Естествено и при хранителните местообитания това разнообразие от изключително голямо значение, тъй като колкото по-голямо разнообразие има по отношение на хранителните местообитания, толкова е по-голямо разнообразието на жертвите на вида, т.е. с различни видове, с по-голяма численост. Сред откритите пространства в ловната територия на орела винаги има групи от храсти или дървета. Това е изключително важно, наличието на дървесна и храстова растителност, тъй като част от жертвите му имат различни предпочитания към храстовата растителност, но по-голямата част от тях имат изисквания да е налична, т.е. задължително да има дървесна и храстова растителност, като например при земноводните, при влечугите този процент е някъде около 20 до 60%, при видове като тералежа този процент е някъде около 50%, т.е. оптимален процент на храстова растителност, за да може да протичат нормално жизнените процеси при тези видове, които са от изключително важно значение за изхранването на малки креслив орел, а и не само, и на други видове хищни птици, като например царския орел, един пак емблематичен вид, а и всички останали хищници. Преходната зона между гори и различни типове тревни местообитания, обработваеми земи и влажни зони, наречена екотон, има свои уникални особености и характерни видове животни, които не се срещат в съседните местообитания. Често екотонът, в който едно от местообитанията е гора, се използва от орела като място за гнездене. Основните заплахи за хранителните местообитания на малкия креслив орел са земеделски практики, включващи повишено използване на химикали, окрупняване на земите, преминаване на монокултурно производство, при което изчезва мозайката от местообитания, разораване на постоянно затревените площи, премахване на дървесната и храстовата растителност. Тези практики водят до намаляване и изчезване на животните, с които се хранят хищни птици, включително и малкия креслив орел. Намаляването на хетерогенността или разнообразието на местообитанията води до намаляването на видовия състав и количеството на жертвите, което пък се отразява и на самия вид и на възможността да остави потомство. Това премахване на дървесна и храстова растителност води до изчезването на някои жертви, основно влечуги и дребни бозайници, които са предпочитана храна на малки креслив орел. Най-опасната за всички групи организми е практиката за премахване на храстовата растителност от пасищата. Негативният ефект е още по-голям, когато премахването е механизирано с мулчери или шредери. Това води до пряко унищожаване на голям брой екземпляри от животински видове, цели локални групи, плячка на малкия креслив орел. По време на миграция малкият креслив орел се струпва на малки ята в района на Добруджа или в югоизточна България, в близост до обработваеми площи с голям хранителен ресурс. Използването на химикали и родентициди там крие риск от отравяне на орела и други видове хищни птици. От друга страна, поддържането на постоянно затревените площи подобрява състоянието и възстановява хранителните местообитания на малкия креслив орел у нас,
което се отразява благоприятно върху популацията му. Въз основа на научни методи бяха избрани 12 площадки в югоизточна България и в тях беше направено целево проучване, за да установим каква е плътността на тези жертви в гнездовите територии на малки крислив орел и да определим дали числеността влияе върху разпределението числеността или пък гнездови успехи. Различните територии с различна плътност на неговите жертви. Въз основа на данните, които имаме от неговата диета, проучихме плътността на полевките, на таралежа, на заека, сляпото куче и на някои видове глечуги. За да се подобрят и поддържат тези местообитания, българските експерти разработиха полезни земеделски и горско-стопански практики, включени в плана за действие за опазване на вида, одобрен от Министерството на околната среда и водите. Количеството и структурата на храстовата растителност в местообитанията на малкия креслив орел трябва да са подходящи за основните видове животни, с които той се храни. В зависимост от начина на ползване на територията в един физически блок, трябва да има от 20 до 60% храсти, разпръснати или в групи с размери от 50 до 500 квадратни метра. Ако териториите са пасища, мери и ливади или естествени пасища и ливади, оптималното покритие на храстите е около 20 и не повече от 30%, тъй като ще промени мозаичното тревно местообитание в храстово. При територии с начин на трайно ползване, храсти и затревени територии, смесено земеползване или дерета, оврази и промойни, оптималното храстово покритие е около 40 до 50% и може да бъде регулирано след като надмине 60%. В екотона между открити пространства и гори се поддържа между 20 и 60% дървесно-храстова растителност, разположена мозаично на групи или линейно, успоредно на линията на гората. Възстановяването и поддържането на дървесно-храстовата растителност трябва да се извършва без използването на тежка техника през есенно-зимния период. Премахването на храстите става ръчно или с моторни резачки. Тревните местообитания се поддържат чрез паша на дребни животни или смесени стада, а на места с високо покритие на храстите с кози. При поддържане на ливади коситбата се извършва един път годишно в средата на лятото, като 5 до 10% от територията се оставят неокосени. Веднъж на 5 години се провежда само късна есенна коситба. Препоръчва се използване на режещи косачки с гради и височина на изрязване 8 до 10 см. В хранителни територии на двойки малък креслив орел, където преобладават обработваеми земи, трябва да се предприемат мерки за подобряване на хранителния ресурс на вида. Когато имаме под 10% от екстензивно използвани и управлявани тревни площи, тогава вече имаме заплаха за изхранването на този вид. И сме принудени да правим изкуствено подхранване, като траншеите са една от тези възможности. Ние знаем, че малкият креслив орел се изхранва 49 до 50% с полевки и дребни гризачи, така че създавайки този траншей, ние правим една възможност за развитие на колония от полевки с голяма плътност, и наречените ресторанти за двойките малки кресливи орли. Самите траншеи са изкуствено направени изкопи с основен изкоп дължина 10 метра и перпендикулярни по 2-3 метра с цел има по-голям обем и съответно създаване на хранителна база за плячката на малкия креслив орел. В основата се слага слама 10-15 см, след това зърно от порядъка на 2 см, което може да бъде различни видове, пшеница, ечемик, слънчоглед, царевица и други. След това се покрива отново с пласт слама, след това отново един пласт с зърно и накрая се слага по-малък пласт от слама от порядъка на 5 см, който се покрива с 125-30 см пласт от почва, за да може да бъде прикрит от дивата свиня и хищниците. Най-важен при изграждането на хранителните траншеи е изборът на място.
То трябва да е равно, полегато в близост до гнездо на малкия креслив орел. Наличието на близко разположени колонии от полевки е препоръчително. Тук специално сме извършили визуално наблюдение и е установено наличие на полевки, с което по-бързо ще постигнем ефекта на самите хранителни траншеи. Популацията ще се развие по-бързо, по този начин хранителната база на малкия креслив орел ще се увеличи. Хранителните траншеи се изграждат през пролетта преди миграцията на орлите, за да се развият на по-добри и по-плътни колонии от гризачи. Често гнездата на успешно размножаващите се двойки са заобиколени от посеви или многогодишни култури, отглеждани на ротационен принцип. Там, където обработваемите земи заемат над 30% от ловните територии на орела, в ротацията се включват многогодишни култури, които са благоприятни за неговата плячка. Те позволяват размножаването на многочислени и бързо развиващи се видове животни, влизащи в менюто му. Най-подходящи са люцерната и в определени случаи интензивните пасища. За да изпълнява ролята си на убежище на животните, плячка на малкия креслив орел, екотонът е необходимо да включва дървесно-храстови пояси по ръба на гората. Начинът, по който можем да поддържаме един екотон в състояние, в което да бъде подходящ за гнездене също, е поддържането на гъстота на дърветата на единица площ да бъде 0,3 до 0,5 в една зона от около ширина 15-20 метра. Това можем да го направляваме чрез отсичане на дървета. Развитието на гъст подлес от храсти под дърветата по ръба на гората създава рискове от превръщането на случайно възникнали низови пожари във върхови. Затова прилагането на практиката за поддържане на екотона трябва да се изпълнява при следните условия. Да се проектират такива зони само в широколистни гори, ако е възможно, екотонът с една от граничещите си площи да бъде обработваема площ, т.е. такава, при която да няма покривка на земната повърхност, която да разпространява пожар. Ако тези две условия не могат да бъдат изпълнени, се избира такава зона, която максималната или оптималната височина на дърветата да бъде 10-12 метра, за да не нараства по височина пожара. Прилагането на разнообразни и специфични практики за поддържане на местообитанията на малкия креслив орел са ключови за оцеляването му. Затова е важно както стопаните на горите, така и фермерите да обединят усилия заедно с учените и природозащитниците за опазване на малкия креслив орел и други хищни птици. Така ще се осигури земя за всички, и за орлите, и за животните, с които се хранят, и за природосъобразното земеделие и животновъдство, а земеделците ще имат своите крилати помощници.